Забравянето, което е също дигитален дисплей и е на 550m. Ето тук примерно така е на спорт, са червени, когато натиснем нормално се променя. Тук ти го дава като опция, после комфорт и си става по-различен цвят. Едното е стандартно, другото е синьо. Ето тук и това пак превключваме на спорт, когато е на спорт режим. Така че също много готина екстра, да кажем, която е много редко срещана. Изключваме. Секунда. Нормал. Окей. И така. 550 си го пиши тук. Оригинално. Така че цялото елистименто на колата вътре и вънка е 550, но тя е тройка мотор.